Аз съм Смешко от BG и днес ще разпаковаме, анбоксваме най-сетне клавиатура Havit. И нека да започваме. Пломба. На български. Да. Това се нарича клавиатура. Вау! Вау! Това наистина ме изненада. На кирилица е супер, защото светещите клавиатури обикновено нямат кирилица. Сега ще ви покажа старата ми клавиатура. Дълго време ми служи. Ще слагаме и това бенче. Ще се върна, като съм го сложил. Сега ще стане момент. А нищо не стана? Вау! Вау! Мале! Мале! Как изглежда само. Това ми беше старата. Това новата. Не виждате ли малко? Малко отлично. И първото ключе е, че това са механически. Работи? Да, работи. И второто е, че има шетка. И сега... няма функция, нищо. Дано ви е харесало това видео, абонирайте се. Поставете лайк и чао! Моля, абонирайте се и поставете лайк на видеото. Чао!